даваш ли сега сметка какво казваш? Защото това Давам тази си сметка, аз информация не за го първи път казвам за първи път, в ефир. Значи, и още нещо искам да го кажа точно в този момент. От малко известните неща, от лично чутите от теб. Аз мисля, че те са доста известни, но на някои хора им е удобно да не е известно, но тъй като това касае държавата. Както искат да го приемат. Изобщо не ме интересуват. Значи, имаше момент, в който бяхме определени хора при нея. Тя разпитваше за ситуацията в страната и в един момент тя страшно се разяри, започна да удря по масата и казва: кажете им, че няма Америка да ни помогне. Те тук и я ви го кажувам. Пак Русия ки ни спаси. Какво искала да каже с това? Не желая да тълкувам, но нека, ако има хора, които искат да чуят нещо, аз мога да кажа, че всичко, което тя е казала, се е случвало. Нека думите и така, както ти си ги чула, да останат така, без да ги тълкуваме. Без да ги тълкуваме. Да.